обратно за покой. И баси змията! И баси мамата! И баси мамата! И баси змията! Подвигателно ли? Да, тя е с нощи. И баси змията! Къде ще влее тук? А? И баси змията! 2 метра! Чай пусти! Пусти, бе! И баси змията! Ти са по баркана? Каква е тази? Каква е тази змия? Ти не ти се е излъчало. Сега се снима толкова от всяко. Нека какво? Идеята е да побърка. Нека стъклото малко. Да ми стъклото. Ай пък че оттам, там няма да... Не. Няма да ще вятър. И баси мамата. На атракция. Ага. Айде пък там скъпи. Где шашнаве? Няма се пуси от чистачката. Направо млади идея за да... Стига тия шашнаве. Ама и ще има. Да, тя ще влие вътре сега, точно на... Баси змията. Как ще я махнем? Ти гледай, тъй где ще ходим. Още малко се повъртим. Може и нещо друго да припаним. Айде, пуска се. Направо и за взел кола така. И колата и как да чука пака. Ще влезе вътре. Те няма се пусне. Аз съм шамати, да не може такова. Ще голяма някой кола. Айде, изтървая. Идната се... Паднеш вътре, падне вътре. На земята ли пада? На земята, но за малко ще да части вътре. Аз горчи. Ти сяди. Има ли? Ще да покажа ти си. Цирк.
Какво правиш? Тя прави те. Да ме ебеш газа. Ще да предниците. Ще падна. Ще падна. Трябва да ти кажа, че може да има и нещо друго такова. Сега смята, вали Ще стига. Ма как? Малко оставаш 9 часа вътре. Ще отгоре, ще ми даха отгоре. Да бе. Стая се и падне в тебе една звия. И тя ушатяна на така озлобена вече. Те ще я смачкат на пътина. Сигурно. Тя сега няма мога мръдне дълго време. Да.